Плажното парти за джулая за студента в Нидерландия Владимир Радев се превръща в кошмарно изживяване. Младежът е пребит от охранител заради неволно съборено на земята парче пица. Купили сме си билет, влизаме в койт, отиваме в страни. Приятелят ми сяда на едно декоративно ремарке, бута пицата. Охраната идва, сваля го на земята с шамар. Аз чувам да помогна, той ме сваля мен с удар с някакъв предмет имаше в ръката. Метален предмет? Да, абсолютно. Може би е било бокс, така ли? Най-вероятно. Вместо да помогнат, останалите охранители също проявяват агресия. Дойде още един охранител, почва да ни викат наркоманчета, какво правите, махайте се. Майката на пострадалото момче е категорична, че младежите с нищо не са провокирали охраната. Не са предизвикали. Те по принцип не са агресивни деца, просто защото така са расли, така са гледани, те не растат на улицата, не са подготвени за хулигански бои, не са подготвени за удари под кръста. Те спортуват, но спортуват в зала. А залата ги учи на морал и на почтеност и на уважение. И мен, ако ме удари някой такъв охранител, като висок, здрав, прав, спортуващ мъж, видимо по снимките, аз съм труп. От полицията Созопол заявиха, че заради джулая полицейското присъствие по Южното Черноморие е било засилено, а охранителят се издирва. Десетки, близо до стотици са охранителите, които охраняват такова голямо мероприятие. А това, което фактически затруднява намирането им, е именно, че те са наети конкретно за вечерта на July Morning. След като бъде установен досъдебното производство, то е образувано още на вечерта. От нататък ще се предприемат нужните процесуални следствени действия под ръководството, разбира се, на районна прокуратура. От заведението излязоха с позиция, че също разследват случая. Категорични са, че има превишаване правата от страна на охранителя и той ще понесе своята отговорност. От Делта Гард заявиха, че той не е служител на фирмата, а отговорникът за събитието е уволнен. За новините ОНЕР, Стиляна Георгиева.